Sky Dreams и «Туманя на Дринтета». Thank you.
Надяваме се да ви хареса. Благодарим ви!
I have no idea why it goes.
Обаче едното е авторско и много ми хареса, така че очаквайте нещо много готино. Ще ви свира на парче Ringy Mountain и после авторското се казва фрагментирана реалност. We'll be right back.
И сега авторското.